Здравейте, приятели! С Национално сдружение Младежки глас ви каним на най-големия празник на младото поколение, а именно Международния ден на младежта. Очакват ви много танци, забавления, музика, приятни изненади и представения на таланти. Повече може да намерите в събитието, а ние ви очакваме с усмивки на 12 август от 18 часа пред Фора Бургас. Със съдействието на Министерството на младежта и спорта и Община Бургас следва и ритъма.